с мен Елина Неведята на Елина. Темата, която днес ще засегна е защо не трябва да вярваме на обществото, а то винаги е със знак минус, като ни казват пееш фалшиво, твориш фалшиво или не можеш да рисуваш. Когато кажете такова нещо, ви причинявате първо травма на човека и това не е вярно. Може да му кажете, т.е. правилното е да му кажете, ти не можеш да пееш по ноти, примерно, или ти не можеш да пееш по петолинието, но никога не можеш да кажеш, ти не можеш да пееш. Ние всички можем да пеем, да си припяваме, защото това е връзката ни с Бога. Какво е Бога? Твореца. Какво прави Той? Той твори. Какво е песента, музиката, рисуването? Творчество. Тоест ние, творейки, се свързваме с Твореца, пейки, наникайки си, рисувайки, ние се свързваме с Твореца. Може да нарисувате само ето това, или едно кръгче, но това е the connection with the God. Това е връзката ни с Бога. Творете, вие сте във висока вибрация, когато творите. Така че те за това го казват, защото искат вие да паднете ниско, да нямате висока вибрация. За да останете във високата вибрация, останете в the connection with the God. Връзката ни с Твореца. Рисуйте, singing. God's art is everywhere. Thanks.